Екипът от лекари по образна диагностика във Врачанската болница е готов и вече прави изследвания с ядрено-магнитния резонанс. Първите няколко месеца обаче те ще се правят само в 4 анатомични области. Глава, гръбнак, крайници. Като понатрупаме опит, ще имаме отново обучение с фирмата доставчик на апаратурата и ще добавим нови анатомични области. Да, аз смятам, че до средата на другата година ще можем да правим абсолютно всичко. Главен на модерния апарат ще бъде доктор Веселин Петков, а от днес Врачанската болница ще е единствената в Северозапада, която ще предлага модерното изследване и чрез направление от лекар. Днес болницата ни има сключен договор вече с Здравната каса за осъществяване на това високо специализирано медико-диагностично изследване. Отдавна трябваше да се случи това нещо. Слава Богу, вече имаме в областта такава диагностика, която казва, ще помогне и на пациентите в не само тези, които са на болнично лечение, но и тези в извънболничната помощ. Знаете, насочването става от специалист. МБАЛ Христо Ботев е болница, която вече може да бъде водеща в няколко области в съседство, която вече може да се поздравява с добри резултати. Придобивката бе открита официално от ръководния екип на лечебното заведение и областния управител Николай Николов. Нещо, което е без аналог, смятам, че винаги е успешно, така че предстои да разберем, но аз съм сигурен в успеха на новата апаратура. На символичната церемония присъстваха и директори на областни болници в страната, а врачанският митрополит Григорий отслужи водосвет за здраве.